Любов, страсти, трагедии и триумф. Велики кралици и царици е книга за жени, които с пълно основание могат да бъдат наречени велики дами. Тук ще прочетете за имена като Клеопатра, царицата на Грузия Тамара, кралица Виктория и руската императрица Екатерина II Велика. Това е книга за жените променили света, от която не само ще почерпите информация за дати и биографични факти, но и ще можете да сравните тези толкова различни съдби и да си отговорите на въпроса защо животът на тези жени се е развил именно по този начин. В хронологична последователност ще прочетете за загадките на жената фараон Хатчепсут, за келтската жена Войн Будика или пък за княгиня Олга, първата руска светица. Книгата «Велики кралици и царици» ще ви разкаже за жените управници, оставили незабравима следа в историята. И определено ще ви вдъхнови и мотивира да станете не по-малко велики, поне в собствения си живот.